2024 година ми се случиха много хубави неща. Покрих първо и второ ниво по художествена гимнастика. Аз съм Анжелика и най-хубавото нещо, което ми се случи през 2024 година е когато участвах във филма "Децата на бандита". Здравейте, аз съм Дария, уча в 18 студия младостта. Здравейте, аз съм Мария. Най-хубавото нещо, което ми се случи тази година беше когато снимах един филм, който ще го дават в кината. Той много ми хареса, защото аз никога не съм участвала в такива дълги филми, само в един късометражен, който се беше казвал "Първи дубъл". Името ми е Илан Петров. Тази година беше една от най-хубавите години през моя живот. Намерих много приятели. Здравейте на всички, казвам се Илана и съм на 10 години. Миналата седмица ми беше рождения ден на 3 декември. Това ми беше най-хубавия спомен. Най-хубавото нещо, което ми се случи тази година е когато бях на Лондон с мама. Нашата учителка Сенсей ни заведе в физкултурния салон и там видяхме японски барабанисти и аз получих подпис от тях. Нещото, което искам да ми се случи през 2025 е да няма предатели в живота ми и хората около мен да са живи и здрави, както и аз. А за 2025 година искам да спечеля златен медал на държавно първенство, а на вас ви пожелавам да си следвате мечтите и да сте щастливи. Аз ви пожелавам още повече приятелство и любов за всички. Това, което искам да пожелая на всички деца по света е да следват мечтите си и да си живеят детството хубаво. Аз обичам да помагам на хората и за това ще ви пожелая най-доброто деца. Пожелавам ви да имате много подаръци от дядо Коледа, да слушате много и да имате отлични оценки и късмет в училище. И ще пожелая на децата да са здрави, щастливи и да празнуват много хубава Коледа и Нова година. И на всички деца, които ме гледат, им пожелавам да са живи и здрави, все така щастливи и да им се сбъдват всички мечти, които искат. Довиждане! Хубави коледни празници!